И здравейте в канал Анал Паранормал. Сега ще играем Майнкрафт с някакъв свеж, който е в сървъра. Той така. Сега ще строим, магазин. Така, да, ще строим магазин. Ние сме повече хора, ама свеж, то свежа ги гони от сървъра. Така. Почваме това. Не са при много готин пред моите сабскрайбъри. Твоите 3 сабскрайбера. Колко? 3? 3. Не, двама са. Да, принципно са 3 с мен. О, да. Добре. Много добро момче си. Така. Глед, аз съм уроден строител, инженер, всичко съм така. Правим така. След това кадуят всички ще ми щупат. Няма значение. Хоп, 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 хоп. Така. Да, ето. Така. Хоп. Не. Хоп. Старто. Аз на мигата в магазина го промених на новото дърво. Новото дърво. Ако не знаете, пичове, старата име на минката магазин беше старото дърво. Те откъде знаят кой е минцата, Тогава ще каза, че... Не знам. Буквално те са легенди. Те не са легенди, мои сабскрайбъри, те са много тъпи. Буквално кой се е абонирал за мен е някакъв много тъп. Кой се абонира за теб? Що ме речи напреднявай? Кои са твоите 2 последователя? 3. А? Ти каза 3. Ти каза, че ти се абонирал също. Що си ме излагал, че се абонирал и ти? Ти абонирал ли са? Свежар. Какво? Абонирал ли си ти? Да, бе. Добре, значи са 3 сабскрайбъра. Така. За сега много добре става. Така. Брат, не съм те питал принципно, давай, продължавай. Я лефни. Или заспи. Окей, мой джанъч. Let me be your man. Не, спри да пишеш. Копирайт. Айде, копирайт тук. Канал ми ти. Верно ли бе? Копирайт тук, сега. Няма как да кача клипа. Ама ще го кача. Защото аз владея всичко. Защото аз владея YouTube. И сега ще виж на това видео, ще събера 100 гледания. Аз най-много съм събирал 700 на другия ми канал. Ти знаеш ли ми другия канал? Брат, тук ли някакъв крипър гръмна до нашата база, Питам тъй, знаеш ли ми другия канал? Където с 9 абоната и с 1000 гледания. Има едно клипче. Май не го знаеш. Ще се научиш. Фак! Абе. Оп. То крипър гръмна всичко, да му се не види, бе. Да му се не види, бе. Това си тъп, нищо направих аз. Знаеш какво, няма значение. Те като не им хареша го бутнат. Fucking nigger. Опа! Oh, was getting bad. Ама аз в първото ми видео пак казах много добре. Bro is not going back home. Колко си забавен.
Нали? Не. Ай, стига, верно ли е? Не. Бат, не, го и ти не знаеш какво става. И са. Ей си, това кой говори с мен, момченце. Разбра ли? Fucking hell. Окей, shut the fuck up, не? Брат, Гоги, няма да направим къщата сега. Шо? Защото оня крипър, дет дойде, някак си гръмна те пит-стопите и сега ги няма. И... Сготвени сме. Ай, стига, бе. Как мога да гръмнат пит-стопите, бе, брат? Аз тук ще ги сложих, как мога да И гръмнат аз тук, също. толкова лесно. Ай, бягай от тук, бе, брат. Бомбокларт. Fucking nigger, brother. Тралалело, тралала. О, рестрикнаха ми го вече. Ще откая тази думичка. Тези думички. Това виж, Кой ти направиха? канал ми е сготвен. Канал ми е сготвен. Ти как скажеш канал, анал, паранормал? Да, проблем имаш това. Сигурно Я не. кажи пак думата с на. Коя дума сна? Знаеш коя е думата? Не знам. The N-word. Ще го кажеш първо ти. Окей. Neighbor. Не е вярно. Това не Ми дума това е, сна. брат? Думата сна е негър. Нигър. О, bros. Bros bang. Bros getting bang. Гой, сега ще репортна. Не ме интересува, аз владея YouTube индустрията. Това не е смешно. Bros, not going Ти му ми back се home. смееш. Ама ти никога няма го. Няма значение. Така. Пак ти момня крипър, бе, брат. Нали? Кой харесва Крипър? Ще им пееш ли песента Крипър? О, мен. Не ги сещаш. Оп, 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 оп. Рам-пам-пам, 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 рам-пам-пам. Рам-пам-пам, спреш да рам-пам-пам. Защото пак ще ме стрикнат за копирайт. По-хубава къща не съм правил тая. Сега. Трябва само да направим малко. Цяло. Чакай. Фак. Фак. Що е толкова красиво? Fucking hell. Ah, shit. Гой, ние сме абсолютно купнати, брат. Само ти. С базата, Аз имам го съм. предвид. Да, значи аз. Окей. За сега ми се получи много, ама много зле. Ти сега още ли снимаш? Да, още се снимам, да, още се снимам. Цак, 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 цак. Къде ще намерим слайм блокове, бе? Това е невъзможно, бе, брат. Чай. What the fucking... Ник. Това съм Ма, сега в fucking hell. намицата често. Сега така ще ми се отблагодарят, като са ми го взели, окей? Брат, не знам да открадна ли от Дани. Нали, знаеш, че той ще ми гледа видеото. Не, няма ми го гледа, той да не знае, че аз водя канала на Паранормал. Го ги използва чиитове. Безплатни чиитове в Майнкрафт. Да, така е. Стар... Чай ви от магазин старото дърво да му откривам нещо.
Знаеш, ко ще открадна бъчите. Oh my fucking god, how can this explode, like make a boom boom? Boom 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 boom. Чай ще се украся малко магазина. Кой левел си, бе? 50. Кой? 50. Пели, what the hell? Чай, украсявам си малко магазина. Искаш 100 левела от Дани. Да. Alright, Така. guys, what a flip. Май много кой добре ги се дава? украсих. Тези стълбички, бе. Тези бели стълбички. Окей, аз май за сега много добре стана. Да, това е много добре, това е много добре. Така. Добре, хора, това беше от видеото. Сега правим румтур. Не румтур, така. Това е купола. Много добре се получи според мен. Тук малко краса. Окей, така, оп. И ще ликна IP-то, ако това видео събере 2 лайка. И сега, аз Ние да тук говорите събираме ти по глас. тези човека. И с вас, ако някой го гледа това видео изобщо, стигане до тук. Да. Ликвам IP-то. 1.20 е версията. Следващото видео не знам на какво ще е. Напишете коментар. И ако искате още такива видеа, лайк и subscribe. Ай, чао!